Израелският министр председател Бенемин Нетаняхо обеща да продължи да се бие в газа, докато Хамас не бъде унищожена. Нетаняхо заяви пред депутати от своята партия Ликут, че войната далеч не е приключила и отхвърли спекулациите на медиите, че правителството му може да прекрати сраженията. Палестински жители съобщиха за няколко въздушни удара в близост до болницата на Сър в Ханюнис. Седем души пък са били убити при израелски въздушен удар по къща в квартал Ал Амал. Междувременно дипломатическите усилия не донесоха голямо облегчение. Хамас и съюзническата организация Исламски джихад отхвърлиха египетското предложение да се откажат от властта в явицата Газа в замяна на постоянно прекратяване на огъня. А от израелската армия заявиха, че дейностите в палестински анклав продължават. Разширяваме бойните действия в южната част на ивицата Газа. Силите продължават да разкриват и унищожават терористична инфраструктура. Тази вечер публикувахме документация от базата на Хамас, създадена в Индонезийската болница в Джабалия. Находките, които събрахме, доказват, че районът на болницата е бил използван от терористите на Хамас като сборен пункт преди убийствената терористична атака на 7 октомври. Много палестинци в Ивицата Газа са изпълнили заповедта на израелската армия за евакуация и са потърсили безопасност в определените зони. В течение на обстоятелствата са установили, че в гъстонаселената територия е останало малко място. Това заяви представителя на ООН Джема Конал. Тя описа ситуацията като една човешка шахматна дъска. От своя страна външният министр на Израел Ели Коен обвини ООН в лицемерие. Расте напрежението и между Израел и Хизбула и Иран. Иранската революционна гвардия заяви, че Израел ще си плати за убийството на един от нейните командири. Саид Рази Мусави е загинал при въздушен удар край сирийската столица Дамаск. Той е отговарял за координирането на военния съюз между Сирия и Иран. А министърът на отбраната на Израел Юав Галант предупреди, че случващото се в Газа може да се повтори и за подкрепената от Иран Хизбула. Междувременно американските военни нанесоха ответни въздушни удари в Ирак, след като в резултат на атака с дрон на ирански бойци срещу американска база в Ербил, тежко пострада един американски военнослужещ. От началото на войната между Израел и Хамас през октомври, американските военни са били атакувани най-малко 100 пъти в Ирак и Сирия.